Аз добро утро. Сутринта търсим в паракли света петка. Какъв петка бе, батко бе? Ма къде ли не гледах за тази петка? А той е бил Гошо. Тук е много приятна почвата, бе, ама се не види една такава. Няма грам такова хаос. Да, да, много носи на вода. Страхотно просто. Този път излиза тук където. Да, аз де факто сутринта него си бех маркирал. Ей, жестоко. Ето първият върх, където е, има асфалт път. Тук се тръгва и се качва горе. Така. И оттам има пътека. Ще си мили и скали, ти сходи там. Аз съм ходил на това, отсреща ли? Да. Страхо. Това са прослутите пейзажи, дето ги гледам от тебе и от Георги Пещерски тук като. Да, гощи. Скоро не е идва. Има и такъв паленто. Гле, страхотно. Ле, човек. Бах ти кръста. Не, аз така се изпадам в транс като видео. Хуи места за каране. Пътеки, погледни. Една, втора, трета, десета. Какво е тук за хикса? Е, направо ги знам. Направо се оттепал, човек. И как мериш хубаво. О, страхотно. Това е много свежо. Страхотно. Я гледай. Едно, 210. Я гледай какво е. Аз е такива. Много обичам твърди да има сцепление, да се позаиграеш технично. Горе само така. А, викаш да не се изрезвам. А, тук ме изненада. Или сам се върнем до там, а утре ще минеш тук и тук надолу има едно спускане. Тук е много приятно. Не, тук вижда. Тук е тръгва в... Ей, вижте. 201. Тук тръгва насам. Трябва да се връщиш малко. Това са Славеев искали ли? Какво каза? Чекатери ме стълбата. Жестоко. Дрон, взел ли си го? Абе, взел съм го, ама няма да имаш време да го... А, сега е в тебе? Да, и сега е в мене даже. Фенско е. Фенско е, човек. Страхотно. Малко мърнява. Много обичам такива гледки, обаче умирам от страх, човек. Сериозно? Да, направо умирам. А, е така си добре. Обясни на драйте зрители. Яката панорама е тук. Драги зрители, гледки от Велинград. Специално за бракта. Много каране има. И е супер. Ще останете доволни. Това е отстрет. Ето има малките възвишения. Горе в далечината се вижда връх. Сютка или голяма сютка. И като приключиш бирата и в басейна. Да. Така се прави. Брата ми беше пратил клипче, къде се метеш в ръката. На старта на влада е. Славе, вискали. Това ще тръгнем по една пътека, тук къде ще е, Славе, вискали. А твото ще слезне там направо надолу. Ще се гониш нея. Да. Thank you.
красиво, много яко. Разкошно. Как те босна? Леле, ти кого ли щупи, бе? Леле, бате! Добре ли беше? Е, това е! Който се докосне до Борис Първанов и гледай какво става. Всичко салата. А, браво е! Браво е! Машина! Ето. Пожаваме. Ай! Страхотно! Ей, тихо и такия! Тънки горски пътечки! Питни! Точно, точно. Добре, добре. Екстра. Хареса ли ти? Страхотно. Как така ти не хванах, бе? Добър ден. И гледай какво стана. Какво? Шпи, колчите. Да, това на брат ти същото колче. Карбон. Да. Китайски карбон. Абе, вие във ваше село имате ли кава въобще? Бах ти, яката почва тук човек просто. Значи аз не държа, само питам. Особено след тази Витоша 100 просто. То това аз като гледам. Неща да виждам кава повече. Включена ли? Трябва да, ама... Това са брак кадри сега, ако мислиш, че някой ще ти гледа как си говориме глупости тук. Много ви е комерциален курорт и го бех зачертал доскоро. Няма, викам, дай да угодим на децата и топа тук за каране си е бруталия просто. Толкова съм очарован днеска, че няма накъде. Що ми щете да пиете с нас кафета, айде време. Айде, айде лекичка. Айде, басенчета, утре 7 без 15. Да. Значи, аз само... няма да му гаса в пожарна. Ти няма да идва с нас. Айде лек. Айде лек. Иде ли какво става? Съдбата как се ни намира? А това какво е са? Това е параклич. Където дей ти казах. Другото. Свети ли колко? А, водичка. Има тук нова. Леко, привет! Нещо вече е в пиралото, виж. Севте тук по гората. Да не. Ние варианта от тук, който иде през там, а... Може от там, да. Тя върви тук странично.
Аха, супер. Е, значи ето точно тук. Е, тук сега се снимам на ливадата. Е, тук, които ще ходя, там има вода долу на десно. Ми... Айде. Тенки, бат, стои ли? Ще... Страхотна чуя разходка. Народ, ти хареса утре. Утре. Ще видим как ще... Добър ден, но вече не знам къде съм. И прибрахме се в града. Какво следва? Бира и басейн. Ха-ха, не е още така, нали? Айде, чао.